терористичната атака в Виена. Терорът и неговото ново лице. Анализ на професор Кирил. Тероризъм, жертви. Европа отново е ударена от координирана атака. За да говорим за сносната терористична атака, тук в студиото е професор Владимир Чуков. Здравейте, професор Чуков. Терористична атака в един много голям град и едно драстично посегателство. Как коментирате този терористичен акт? Много съм изключително близък терористичен акт. Това не прилича на това, което видяхме от съседна Франция. Нито прилича на атентата от катедрала в Ница, нито на хладно оръжие. Тоест, тотална атака срещу австрийската държавност. Това е по-скоро един това, който да ни прилича. Това е това, което ще даде 15 година, когато беше визиран атмосфера държавна глава на Франция. Но вече да се случи на много ясно година атентатът на Мбари. Това е когато терористи нападнаха индийската държавност, секция на проблемите от Индия и Пакистан, които са Кашмирски. Така че това е търсене. Но не надявам се вмъкна държава, а това е държавата като цяло. Както центъра на града, за това виждате, вижда се синагогата, еврейският търговски дом, вижда се ракерата, такова се два ресторанта. Това виждате, това е реална държава. Виждате, че тези люди, които са решили да направят, които направиха този атентат, просто искат да понекът като начин да променят обществото компетенции, които според мен няма места. Помня, че преди време вие казвате, че терористичните клетки, свързани с ислямска държава, се разполагат в Северна Европа и за момента са спящи, но бъдат активирани една по една. Това ли е процесът, който продължирате тогава? За съжаление, западноевропейските държави са променят. Променят географията на убития терорист. Това е според мен как на опита за интегриране на някакво малцинство в австрийското общество. Второ поколение, албанец, македонец, австриец. Човек, който много се отличил, че се е интегрирал в обществото. Той знаете неговата биография, вече е лесно. Той е бил в затвора и бил е пуснат пресрочно защото е успял да заблуди хората, които са на 30-35 години имаш ръст около 1,80 м. Тоест, може да я хватиш. Твърд. Имаме в обществото да се минават някакви програми. По-голямата част от тези казват, че тези хора са болни и то тотално. Няма как да задействат подобен тип феномен и, за съжаление, този човек да не казва. Добре, господин Чуков, какво е решението по отношение на такива хора, които излежават присъди, заблуждават властите, че не са се интегрирали успешно, но в същото време те така или иначе чакат удобен момент?